Остава хора, аз съм Акранатия. В днешното видео ще играем Fortnite. Имах малък проблем с записването на видеа за гейминг канала. Само правих AI музика, нали. Съжалявам, че не съм качвал видеа. Както ще не. Би трябвало да го оправим това положение. Всяка сряда ще качвам или един път в седмицата или два пъти в седмицата, когато ще мога и така. Така че вие се абонирайте за канала, дайте лайк. И да, нека да видим дали ще направим Victory Crown или Crown само. Ако си намерим порока, ще направим Victory Crown. И че да. Сме тук в... как се нарича? Лоби или да го поем? И този е с коронката и че то трябва да го убим. Да му дадем коронката. О, даже и ботката е с коронката. Даже и то е с коронката. И всичко с коронката. О, още един с коронката. Добре, може и да се стълни, може и да умра. Как да е? Играта са много повече са променили, както преди. Има някакви... тук където си ги слагате на гърбовете, не знам как се казват. Ако само съсета... Вау, някой ме стреля. Има стреля, бе. Къде ме стреля, бе? Пак. Ботовете. Сега ще го кажа, че не са ботове и ще... Не мога го цяла, брат, така съм. Добре. Ето е за това ви говоря. Ставя на гърба и ви помага с някакви работи там. Дали ще ви хилва, дали ще ви спасява или там някакви... Абе, готино е. Честно ви кажа, добро е това. Примерно има някакви бутушки, които те правят на топка и си бърз. Спайдърменките ги имаше в миналия сезон, не знам защо ги махнаха. Кив да е, ама... Не се използва чак толкова много колите, както преди. Преди, нали, се използваха коли. То пак си има коли, само че са по-редки, май. Няма чак толкова много. Абе, Fortnite не е както преди, примерно, 2 години, да кажем 3. Нали? Ей, че... да. Няма днес кой да игра друг. Кори. Който пър, къде маркнах там? Не. Добре. Е, това са нещо като... щитове. Оп, стрелят. Ого, лут, безплатен, спри, стига, не. Няма нещо хубаво като за мен. Така. Втория ми кил, не, третия ми кил. Или по? Да, трети кил. Та игра май ще бъде бърза. Даже не искам и да бъде много голям клипа. Мисля само една игра да направим. Няма смисъл на две игри. Просто искам да ви покажа новия сезон и дали ще направим Crown. Но мисля, че ще направим. Тук насам се стрелят. Тук ли бяха? Не бяха. Оп, насам. Не! Ето кога е. Като говорих за кога.
Пак тук където бях. Много от сега, брат. Охо, и коронка си намерих. Хе-хе-хе-хе. Доста добре, бе. Опа, 10 лева. Стигнахме левел, че? Пата, къде се оставих, бе? Ага. Оп, тук ма има не. Не ги. Там в майката. Май. Бягай, бе, майка ми става. Тиха го малко. Много. Добре. Позадеш. Ето е GTA. Не знам. Я разбирам, но да дам тук едно те да има. Да не съм на празно. Пълно добър бензин. Значи наклейка. Опа. О, правих. А! Долу се стрелят. Нямаше ли човек? А? Чакай малко, като отидох в пълната хора. Какво стана? Бре, трябва ми един бигшот. Тук май има някакво. Уф, че му оплаши това, леле! Изкараме акъла, брат. Его. Вау, те са тима. Те са тимват, брат. Какво направи, бе? Не, бе! Не, бе, брат! Абе, какво направи, бе? Но съм просто. Ще ми... Какво направи, бе, брат? Започнах да денса, бе! Лала! Не, ще направя то. Ай, изкуп. Къде изключи? Ето къде изключи? Опа.
Не. Аз съм чуботвар. Какво? Взех си го от тука. Е някакъв. Нещо. Он си от мапа. И това. Моля да си го взема. Бегаме от тук, защото няма какво правим. Това не мога да караме, пешачката е много найс, ама... Така. Ек стои, той тича стана. Оп, тук чукне. Аз не знам, не е точно на врат, може би като хода и нещо... Май са променили ема. Защото като хода и съм забелязал, че май почва да се размърдват патроните. Нали, патроните не целят точно нещо, което е... Нали, преди Fortnite не беше така. Като преди точно си телек или аз съм постанал слаб, да не мога да игра. Или просто нещо да направили, че като ходиш и... Не мога да ги телеш точно. Може би е това, което аз. Пет, и да е по-майка. Как се плата аз? Тя малко в центъра. Айде сега. О, стреля! О, стреля! Не стреля в мене и някакси. Добре, приятелю. Айде. И мамо. Това там. Охо.
Override activated. Headshot. Чакай, на мен ли ми се падна това? Не бе, мърши! Няма да играя. Еби хора, това беше. Тъй, че абонирайте се за канала, дайте лайк, защото ще пообясня така, че... ще се видим в следващия епизод. Чао!